Точно така, както можеш да управляваш колата си, така можеш да управляваш и своите мисли. И всеки от нас може да прави това. Макар че не се наемам да твърдя, че това е най-лесната работа на света, изобщо даже не е лесна, но човек се научава да прави това и започва да го прави много успешно. И тук писането изключително много помага. Така че, мили мои, искам да ви кажа, тази писателска академия не е просто за развиване на писателско майсторство в неговия стандартен вариант, което също ще се учим, и пак казвам, но тази писателска академия е за развиване на писателското майсторство и в този нестандартен вариант, който сега ви представям. И затова мисля, че тя е уникална и неповторима, защото е уникална и неповторима. Аз така мисля, че е. Тя съдържа голяма част от моя личен опит и голяма част от всичко това, на което самата аз съм се обучавала и се обучавам и виждам в моите практики кое как работи и кое може да бъде от огромна полза за всички вас, като търсещи отворени хора с отворени сърца, умове и души. И в крайна сметка от дълбините на душата си човек вече разбира и знае, че личната духовна трансформация е неизбежна на физическия план. Това е една концепция, до която мнозина вече достигат и аз мисля, че всички са призвани да достигнат до нея. Всеки човек, независимо от това на какво ниво на своето развитие, по какъв начин развива своята осъзнатост, въобще в каква степен развива своята осъзнатост, какви практики използва, но най-вече свързани с повишаване на осъзнатостта. Просто физическия план е за това създаден. Той е създаден за духовна трансформация. Както Ошо казва, животът е духовна практика. И много хора вече стигат до това. И така, как ще организираме тези стандартни и нестандартни разкрития? Ще имаме 12 урока с 12 базови теми. По един урок седмично ще взимаме. След малко ще ви кажа за темите в тези 12 урока. Те са базови теми, свързани и с стандартните, и с нестандартните подходи към писателското майсторство. Тоест, тези два пътя ще вървят през цялото време на академията, ще вървят заедно. Винаги ще вървят заедно. За мен те са абсолютно неотделими и да уча някого да пише, да създава прекрасни творби, живи, въздействащи, ярки образи, без да споделям своите знания, своите умения в областта на вътрешната личностна трансформация, за мен това просто е безпредметно. Няма смисъл, защото само така картината може да бъде пълна. Само така човек може да усети тази пълнота, която се разкрива пред всеки човек, който е решил по този начин да изучава себе си, да развива себе си, да навлиза дълбоко в себе си. Към тези уроци ще има упражнения и задачи, естествено, в които, да кажем, в времето на седмицата или може при следващата седмица. Вижте, няма нищо задължително. Аз така съм ги написала като едни основни точки по нашия път. Не искам никой от вас да мисли, че ако нещо е пропуснал, ако нещо не е успял да направи, ако нещо сега там не му се е получило, край. Другата седмица вече има друг урок, има други упражнения, има други задачи. Всеки може да се движи със свое собствено темпо, тъй като материалите са на разположение, записите са на разположение. Специални практики и медитации за отключване и усилване на творческия потенциал.
ще имаме. Дали към всеки урок, дали не чак към всеки, вече в движение ще решавам, но ще имаме такива практики за свързване с нашата вътрешна същност. Освен това, ще пишем истински творби, ще пишем една обща творба, която още тази вечер ще ви покажа началото, което съм измислила, и тя има много интересна цел, и тук пак няма нищо задължително. Дали ще напишете сега, дали ще го напишете след няколко дни или тогава, когато ви дойде вдъхновението. Важното е човек да изгради в себе си навика и важното е да има желание. Ще имаме специална група в Телеграм за въпроси, споделяне, общуване по всяко време. Продължаваме нататък. Тук съм написала един слайд, как участието в академията може да те направи по-щастлив.